ви вземем с мен на връх без Бог. Малко Любови. Ани беше ли беше? Нашето приключение започва от хижа Коце Делчев. Оттам се качваме на лифта и отиваме горе на върх. Това е лифта и сега ще се качим на него. Вече сме на лифта и пред нас се откриват красиви гледки. Вижте. Това е хижа без Бог, а това там е връх без Бог. И сега отиваме към езерото. Хора, вижте колко много битки. Те са хиляди. Тук е още леко. За сега няма трудности. А нагоре вече ще има. Тук е доста приятно. Можете да видите гледката. Започва най-трудният участък, а именно душеватката. Да видим дали ще ни вземе душите. Така, взеха ни душите. Със сигурност това ни взе душата, а трябва да се качим чака е там. Маги, как беше душеватката? Еми, горе, много добре. Взе ми душата, взе ми колелата, има ми взе. Добре, колко още ни остава? Още малко и стигаме. Не, още толкова. Да, така е. Вижте колко още ни остава. Ще стигнем. Решихме да спрем за една секунда, за да си направим една мини кулка. Малка сладка кулка. Ето така. Хоп. И е готова. Много е красива гледката. Езерце. Там долу къщичка. Там долу. Хора, приближаваме върха. Ей, там е. А тук може да видите сняг през август месец. Ето го снега. Така, отдясно на мен е красива връх Полежан. А отляво на мен е там, където ние трябва да се качим. Измори ли се? Да. И ти поетме. Не те чувам там. Не е верно. Да бе, ние минаваме. Приятели, най-накрая стигнахме до краса. И сега тук, както виждате, започнала съм моето име. Днеска загравяме, защото
Едно и... Вижте като там. Две чертички. Напиши дата. Героинята е гладна. Уловихме скакалец. И той в момента ми лази по ръкава. Аз ще го вземем, защото ние сме професионалисти. Значи ще си дигнем малко ръкавчето. Да го видим какво ще направи. Ето го. Чакай да не мърти. Можете да... Ето го скакалеца на моята шапка. Къде си? Той там си. Къде си? Дръж шапката, дръж, че. Хора, малко се объркаха нещата. Ей, Поника, не ни се нервирай. Вижте какво има под нас на лифта! Кравички! Те са много сладки. Има и бебеца. Има и черни като мен. И така хора, това беше видеото от мен днес. Харесайте видеото, абонирайте се за канала ми. И най-вече трябва да стигнем. Слушайте внимателно. Трябва да стигнем поне 1000 лайка на това видео, за да има друго видео. Изненада! За да има друго видео, изненада. Чао!